Професор Борисова сега е при нас в студиото. Добър вечер. Добър вечер. Изненада ли ви тази номинация? Много. Защо? Мисля, че е нормално и човешко да бъдеш изненадан от една такава висока оценка и от една такава отговорна покана за толкова важен пост, толкова трънливо място. Дали е трънливо, дали е горещо, не знам, ще го опитам, но изненадата беше за това. Висока оценка, но труден пост. Професор Борисова казва, че този пост е така доста лесен бушон във всяко едно правителство заради състоянието на здравеопазването в момента у нас. Какво ви каза премиера? Как успя да ви убеди да се ангажирате с това? Той просто ме покани и ми даде 15 минути. След 15 минути се чухме отново. Преди малко ви чухме да казвате, че не е важно колко време ще останете, какви резултати ще постигнете. Премиерът спомена от вас, че очаква въобще да спрете течовете в здравната система. Как може един министър да стори това? Първо, като проучи ситуацията, и това е задача номер 1, трябва да се направи здравна карта на нашата страна, за да видим изобщо каква е ситуацията откъм здравно покритие. Както легла болнични, както население, структура на население, покритие с апаратура, каква апаратура, сертифицирана или не, специалисти, съответно сертифицирани ли са за супер специалните манипулации, които извършват. Трябва всичко това да се сложи на масата и да се огледа. След като се огледа, ще се сложи диагнозата на болния, а след това ще лекуваме. Ние се връщаме обратно в студиото. Сега очакваме коментара на бъдещия министър професор Борисова. Професор Борисова, само парите ли са основният проблем на здравеопазването у нас? Чухме ниски заплати, изтичане на кадри. Не само. Те са твърде много и няма да ни стигне времето, с което в момента разполагаме, но аз ще се спра само върху 3 основни пункта, които аз виждам в бъдеще при реализацията на реформите в областта на здравеопазването. А именно, в центъра на тази реформа трябва да бъде болният човек. Реформата се прави за болния човек. Болният човек, който трябва да бъде добре гледан. На второ място, реформата трябва да бъде направена така, че моите колеги, всички здравни специалисти, тук визирам лекари, медицински сестри, лаборанти, всички трябва да бъдат удовлетворени от работата си, удовлетворени от труда, който те влагат, защото този труд е много специфичен и различен от всички останали професии. И понякога удовлетворението е водещото. И на трето място, трябва да се има предвид, че работата трябва да бъде постоянна, напред, настъпателна, но умерено бързо, не прибързано. И всяка стъпка да бъде добре премислена и да бъде предшествана от други стъпки, подготвящи, за да се реализира третата стъпка. Вие споменахте удовлетворението на колегите си. Преди около месец джипитата масово стачкуваха заради забавянията на плащанията към тях от здравната каса. Какво е вашето виждане за разрешаването на този проблем? Защото то е свързано и с болния човек, който просто тогава не получи. Значи ние трябва така да реформираме системата, че да няма неплащания, да няма недоглеждане на болен, да няма прехвърляне на болен от болница в болница по различни причини. Нещата са много дълбоки. Може ли да се направи съществен пробив в здравеопазването у нас само в рамките на вашия мандат? Как смятате? Съществен. Бих си помечтала да бъде съществен, но бих била доволна и от умерен. Благодаря ви. Професор Борисова, номинирана за нов министър на здравеопазването, наживо в студиото на BTV новини.